Един ден една жена обидила най-добрата си приятелка наистина грубо. Толкова грубо, че чак непростимо. Жената наистина много съжалявала, но вече било късно. В опитите си да направи всичко възможно, стигнала до решението да отиде при най-мъдрия мъж в града да поиска съвет от него. Срещнали се един ден и той я изслушал и разбрал, че наистина ситуацията е много сериозна. Попитал я на какво е готова жената, за да поправи стореното. Тя отговорила на всичко. Той помислил и казал: 2 задачи. Първата задача е да се прибереш в къщи, да разрежеш една възглавница с гъш и пух и вечерта да отидеш и да оставиш по едно перо пред всяка къща в града. Жената се съгласила и направила точно това. Вечерта тръгнала на разходка и поставила по едно перо пред входната врата на всяка къща. След това се срещнала с мъжа и той казал: сега искам да отидеш и да събереш всяко едно перо от къщите и да напълниш възглавниците отново. Жената, като чула това, била шокирана. Тя му казала, че това е абсолютно невъзможно и ако това е цената, която трябва да плати, за да поправи стореното, то е невъзможно. След това мъжът ти отговорил: права си. Това е наистина невъзможно. Перата са като думите. Един път хвърлени, един път казани без усилие, повече не могат да бъдат върнати. Поуката от историята е, че думите са нещо много лесно за изказване, но много трудно за връщане. Почти невъзможно. Винаги помисли преди да кажеш нещо. Именно поради тази причина. Като хвърлен камък. Един път като хвърлиш камъка, не можеш да го върнеш вече. Думите са същите. Най-вече внимавай на кого ги казваш, особено ако са специални хора за теб. Винаги помисли преди да кажеш нещо и да изречеш нещо. Анализирай как би повлияло това нещо, на кой го казваш, дали на него е правилно да му го кажеш на този човек. Това нещо, което искаш да кажеш. Използвайте винаги мозъка. Преди всяко едно нещо, преди да кажете нещо, преди да направите нещо, помислете. Не е много трудно. Някой път трябва да помислиш 2-3 секунди, някой път 4-5 минути, някой път ден-два, някой път неопределено време. Но винаги трябва да помислиш преди да кажеш или направиш нещо. За да не се получава като жената, която наистина съжалявала за това, но вече няма връщане назад. Защото било късно. Никога стореното не може да се поправи. Това е като поговорката: да счупиш една чиния и после да я залепиш, няма как да стане същата.